Добър ден, уважаеми колеги. Бих искал да ви съобщя една новина, която може би вече е известна, е, че БСП по никакъв начин няма да подкрепи проекта бюджета на Държавното обществено осигуряване и бюджета на Република България. За първи път по безпрецедентен начин се отнемат права, социални права от всички групи. Говорим за хората с увреждания, говорим за безработните, за хората в предпенсионна възраст, за майките, родителите с деца, за пенсионерите. Нито една група няма да спечели от този бюджет. Напротив, пенсионерите може би ще бъдат възможно най-ощетените. Отново те ще трябва да платят кризата, тъй като покупателната им способност за пореден път ще намалее. За 3 години тя е намаляла с 27%. Второто, което бих искал да споделя с вас, е, че се развенчава мита за така наречената добра пенсионна реформа. Спомняте си много добре, министър-председателят как обикаляше всички студия и показваше една графика и виждате ли, че от сега нататък пенсионната реформа ще подобри живота на пенсионерите. Нещо повече, тази пенсионна реформа не само, че е провалена, но по никакъв начин няма да доведе до увеличаване на пенсиите, до финансова стабилност на пенсионната система и до намаляване зависимостта на пенсионната система от държавния бюджет. Спирайки се върху пенсионерите. И тази година, за трета поредна година, няма да има усъвременяване на пенсиите. Швейцарското правило няма да важи. Също така няма да има индексация на пенсиите спрямо инфлацията. Нещо повече. Запазва се дори и нивото на минималната пенсия. 136 лева и 8 стотинки. И предлагам на министър-председателя да поживее един месец с пенсионер, за да разбере как той преживява с 136 лева и 8 стотинки. Второто, което прави впечатление, е политиката относно майките и родителите с деца. Обезщетението за отглеждане на дете остава 240 лева. При положение, че имаме скок на минималната работна заплата на 270 лева и при положение, че уж очакваме тя да се вдигне на 290 лева. Знаете, вече никой не вярва в обещанията на това правителство. Но къде е проблемът? Проблемът е, че преди една година, преди един месец, извинявайте, правителството, даже преди две седмици, няма и месец, прие линия на бедност от 236 лева. Това означава, че българските деца от сега трябва да свикват с недохранването, мизерията и бедността. Второто, което прави впечатление е, че без да са консултирани социалните партньори, изведнъж се вдига стажа в сектор сигурност с 2 години. Само, че не знам дали министъра на вътрешните работи е запознат. Може би не е запознат, тъй като той бе зает с предизборната кампания. Но аз имах среща с синдикатите от сектор сигурност, които ми заявиха в прав текст, че вече има 7000 човека, които са навършили този стаж за пенсиониране. Тоест, ако бъдат въведени това увеличение с 2 години от януари 2012 година, това означава, че 7000 човека в сектор сигурност веднага ще се пенсионират. Това означава, уважаеми дами и господа, тъй като те ще се пенсионират по сега действото законодателство и ще получават обезщетение по сега действото законодателство, че веднага трябва някой да осигури приблизително 200 милиона лева за обезщетение в бюджета на Министерството на вътрешните работи. За безработицата в този бюджет вече никой не вярва на данните на министра на труда и социалната политика. Нещо повече, има противоречие с това, което се представя от НОИ, които говорят за намаляване на осигурените лица и за намаляване на приходите от осигуровки. И в същото време министра на труда и социалната политика говори как безработицата от 9,4% ще стигне 9%. Само че питам аз, тези 9% влизат ли тези 2000 човека, които ще бъдат съкратени от БДЖ? Влиза ли общинската администрация, която трябва да бъде съкратена с 15%, както нареди господин финансовият министър, ако иска общинската администрация да получава помощ от държавата? Не, разбира се. Което ясно показва, че няма да има пари за обещение за безработица за всички хора, които остават на пазара на труда. Но най-страшното е, че пенсионната реформа отново зависи от държавата. Трансферът от държавния бюджет, за да покрие приходите в държавното обществено осигуряване, нараства с
527 милиона и достига безпрецедентните, или как да кажа, космическите 1 900 000 000 000 лева. Което ясно показва, че бъдещата пенсия зависи от правителството, че се руши доверието в държавното обществено осигуряване. Вече никой не знае каква пенсия ще получава в бъдеще и хората си задават въпроса дали е нужно да плащаме осигуровки. Нещо повече. Ние сме категорично против този бюджет, защото той се съсредоточава единствено върху разходната си част. Но не за да се оптимизират разходи, които са, виждате ли, неефективни, а се отнемат социални права, намаляват се разходите и никой не мисли за увеличаване на приходите. Многократно, с законодателни инициативи, ние сме настоявали за увеличаване на максималния осигурителен доход. Защо го правим? Крайно време и богатите хора да бъдат съпричастни с кризата. Крайно е време този, който получава висока заплата, да плаща и по-големи осигуровки. Не може вече 4 години максималният осигурителен доход да бъде равен на 2000 лева. По това наше искане вече имаме и подкрепата на синдикатите. Все още от ГЕРБ не могат да го приемат и прехвърлят отговорността и тежестта върху най-слабите. Някой ще каже как го правят. Ми като увеличават минималните осигурителни прагове, колеги. По този начин бедните хора, техният разполагаем доход намалява. И отново бедният човек трябва да бъде заложник на кризата, отново той трябва да плаща цената на кризата, а богатият човек, него никой не го закача. Защо? Защо, питам аз? Защо с лека каса отказваме от приблизително 100 милиона в бюджета на държавното обществено осигуряване? Преди 2 години още предложихме увеличаване на вноската за фонд безработица. Виждам, че и синдикатите са подели тази тема. Но ако тогава ни слушаха управляващи, нямаше да се стигне до тук. Това са приблизително 160 милиона лева, които отново ги отхвърляме с лека ръка. Вярно е, послушаха ни за едно нещо. И то вече е факт в този законопроект. Именно за стимулите за удължаване на трудовия живот, за този бонус, който се дава от 3% на 4%, така че хората, след като се навърши пенсионна възраст, да остават на работа. Но тук проблем е, че това е хубава мярка, но за съжаление в тази криза тя няма да действа. По една съвсем проста причина. Първото, което е високата безработица. Няма конкретна политика от страна на правителството, финансово обоснована, която да увеличава парите за активни мерки за пазара на труда. Ние продължаваме да разчитаме на европейските средства, които ще видите в този бюджет. Залагат се 500 милиона лева, което е невъзможно да бъдат усвоени. Сега на месец се усвоят по 12 милиона, за да увеличаваме, за да отиме на 50 милиона, приблизително 4 пъти трябва да се вдигне усвоемостта. Това няма как да стане. Разбира се, ние ще се радваме, ако това стане, но е ясно, че парите от Европейския съюз за пореден път се опитваме да го обясним на министра на труда и социалната политика, не могат да замесят националното финансиране. Парите от Европейския съюз подпомагат националното финансиране, защото там се действа на проектен принцип. За съжаление, нямаме разбиране по тази тема. Безработните хора се увеличават, бедността и мизерията са чест гост във всяко българско домакинство, за децата никой не мисли, при положение, че имаме демографски проблем, демографски срив. За пенсионерите вече отдавна се знае, че са лош човешки материал. Всеки трети млад човек е без бъдеще в тази страна. И не виждам къде е социалната политика на това правителство. Доколкото знам, и вие знаете, в преамбюла е записано в Конституцията, че България е социална държава. Крайно време е с политиките и с мерките, които имаме, да докажем наистина, че България е социална държава. И най-важното е, правителството, разбирам, че са некомпетентни да събират приходи. Важното е и бизнеса да бъде отговорен относно плащането на осигуровки. Не може те с лека ръка да казват, да, дайте да вдигаме възрастта и стажа и така решаваме проблема на пенсионната система. Вдигането на стажа и възрастта не е решил проблем в нито една държава членка на Европейския съюз. Но нека и работодателите да кажат как изпълняват своите ангажименти към обществото, така че да намалее сивия сектор. Някой задава ли този въпрос на работодателите? Никой. Важното е, че има и бедни хорица, тях можем да ги мъчиме, да ги товариме, да ги увеличаваме данъците. И в крайна сметка, едни и същи хора са виновни за кризата, едни и същи хора са потърпевши от кризата. Благодаря ви за вниманието.
Не, вижте, нито един здраве... Не може със здравеопазването да се работи, да се действа на пазарен принцип. Ние искаме качествено здравеопазване. Всички искаме да знаем защо си плащаме осигуровките за здравеопазване. Искаме по-добър достъп. Този бюджет не отговаря на нашите изисквания. Още повече, че знаете, бяха откраднати парите на здравната каса. И това, което аз знам, че се обсъжда вече в Министерство на финансите, е как да се платят облигациите в кавички на Милен Велчев. И от сега ще ви кажа отговора, като се открадне Сребърния фонд. Натам вървим, защото Сребърния фонд изцяло покрива разходната част на тези облигации. Сребърен фонд, нали, щеше да се инвестира в някакви ценни книжа, нали, щеше да има голяма доходност, да сте чули нещо по този въпрос? Не. Хвърли се в медийното пространство и всички вече се обработва, може би ще започне да обработва общественото мнение, тъй като, доколкото знам, в финансите вече се коментира този въпрос. Сребърен фонд, който бе създаден от предишното правителство и който вече има 1 700 000 000 лева, които трябва да подпомагат пенсионната система, ще бъдат използвани, дано да не се случи, именно за плащане на падежа на облигациите през следващата година. Имате ли някаква съотданни за това, някой да ви е споменал нещо подобно, вътрешна информация и само предположение? Не, това са конкретно, официално, разбира се, че няма отговор, но имам вътрешна информация, че се дебатира на тази тема в много тесен кръг. Аз може да издам малко вътрешна. Значи, ако се повиши максималният осигурителен доход от 2000 лева, колкото е сега, на толкова колкото получават Искра Фидосова и Цецка Цачева, те ще почват да получават с 400 лева по-малко заплата. Това според мен е един от сериозните доводи, поради което това не се случва. Ами това е... Това е въпрос към ръководството на групата. Аз мисля, че още предишния път бях казал, че в петък бях някъде към 30-я, който се беше подписал. Т.е. почти са събрани и считам, че нещата там ще приключат, както сме ги казали, до края на деня. Благодаря. Аз не мисля, че те се засили да го подкрепят. Разбира се, че призоваваме всички да не го подкрепят, ама аз мисля, че това ще им идва отвътре. Няма да, се нужда, няма да ни чакат нас. Да. Лидерът на БСП Сергей Станишев каза, че за вот на недоверие към правителство би си мислил след избори по президентските и местните. Мисли ли се в тази насока предстои гласуване на бюджет, социални политики и т.н. Бюджетът сам по себе си винаги е вот на недоверие. Тоест, на доверие или на недоверие. Тоест, бюджетът ще покаже какво е отношението към управляващите в момента, а за следващи вот, разбира се, че се мисли, за съжаление има достатъчно основание в различни сфери за следващи вот. Може ли се каже, че и това в бюджетната политика би могло да бъде? Вижте, за мен е по-скоро вот на недоверие трябва да има за провала в социалната политика и в частност пенсионната реформа. Не знам откъде идва така тази идея, че виждате ли ГЕРБ са реформаторско правителство. Коя реформа са направили ГЕРБ и коя реформа е успешна? Питам аз. Освен отделни промени, които водат до хаос, до управленска безпомощност и до увеличаване на бедността и на мизерията. Нека някой от ГЕРБ, дали било то депутат или представител на правителство, да каже коя е тяхната реформа. За да каже първа, втора, трета, четвърта, пета реформа. Нито една реформа няма. И последно, като заговорихте за Сребърния фонд, искали ли сте до сега питане към министър ресорен, дали са влезли постъпления за минаващата вече година в Сребърния фонд, защото му скреми пенсионната 6 месеца, трябва да дадат 50% според закона, който приехте вие предложение на Славова. И освен това, само след месец трябва да влязат месец, първо трябва да влязат бъдат, когато пак става. Постъпление в Сребърния фонд има и това е благодарение на закона, който ние създадахме за Сребърния фонд, че и там беше записано всички приходи от концесии, след като се приспадне частта, която е за общините, да отиват в държавния бюджет. Това е единствената приходна част в Сребърния фонд.